Здравейте! Невероятният плувен комплекс в Рошток, Германия, именно плувният басейн Нептун. Ето го и него, виждате каква изключително красива сграда, която отваря врати за първи път на 7 октомври 1955 година. И сега сме на прага на 66-то издание на международния турнир по скокова вода. Мога да кажа, че това е най-старото състезание в света, което се провежда тук в този легендарен град за този спорт. Виждате каква страхотна архитектура, която е запазена още от началото, уважаеми приятели. От началото, от построяването. Просто и така, сега ще ви покажа втория етаж, където се провежда състезанието. А това е Моника Дитрих. Една легендарна треньорка, специален подарък, special present for you. Това е магнит, ето виждате, магнит, със стъпан. Магнит. Yes. How are you feeling before this great competition? Stressful, but nice. Stressful? Yeah, no. Why? Да, не сме тук, разбира се, за почивка, ние ще работим. Още веднъж забележете архитектурата на този басейн. Вече се намирам на втория етаж. Това е архитектурата на басейна, разбира се. А тук доста интересното е, че родителите правят сами различни кексове, мъфини и така нататък. И всички приходи от продажбата на тези сладки неща, плюс кафенци, има чай. Всички приходи, ето и цените, отиват в касата на отбора. Родителите са така доста големи ентусиасти и помагат много, а в крайния тъгъл долу се хранят всички състезатели. След малко започва квалификацията в дисциплината 1 метър трамплин при жените. Те изпълняват по 5 скока от 5 групи. Това е 1-метровия трамплин, 3 метра кула заедно с 3 метра трамплин, а от другата страна има 50 см трамплин, 1-метров трамплин, където в момента са поляците, и този трамплин, който в момента е на 1,50 м, това са 10 метра. Имало е 2 кули от 7 метра, но след промяната на правилата едната седмица е отрязана, тъй като под 3 метра има трамплин, който малко по-напред от кулата е доста опасно. Така че това ще бъде нещо доста интересно, което ще наблюдаваме в следващите дни. А тук от състезанието в Рошток, това са испанските двойки още веднъж, които ще правят 3,5 напред в чупка и отново не се получиха както те искат. Това е басейна, а след 1-метровият трамплин отиваме и продължаваме напред, да се движим. Маша, привет! Маша, представителката на Грузия. Има 25 метров басейн. Ето го този 25 метров басейн. Общо с 6 коридора. В момента той е празен, тъй като по време на стезание по скокова вода няма право да има плуващи в басейнат, тъй като разсейват самите състезатели. Имам 3,5 делфин в група, не делфин в скок в чупка. Това е залата, в която всеки ден загряват всички състезатели преди да излезат на вода. Общо 3 зали има, но това е основната зала. Виждате колко красива е архитектурата, тъй като това е всъщност бивша сауна към басейна. И от много години вече е зала по скокова вода. Виждате, всичко е много чисто, много подредено. Тази красота след основен ремонт с два много хубави батута, с сух трамплин и всички приспособления, които са нужни на състезателите, за да могат да загреят много добре преди да отидат на вода. Да, ви предлагам да видим малко скокове от тренировката преди започването на финалите.